Гледат ли го те Олдайко? Гледаш ли го те Олдайко тук? Тая е слабичката на моята муцка. Колко ме майкичка само сега. Спремаме го на коферчето събрали, за да тръгнем, знаеш. Много ме майкичка, ще ги се разделим малкичко така на 10-12 дена, до те като дойдам. За нова година, знаеш, да си останем тук. Сега ги да го покажем моята женичка. Ще много си го сакам. Най-много полки от се на този свет. Яйга. Погледнайте го само колко е чатка. Но моментално ми правя пицичка. Види го. Що? Всяки пицичка? Да, Ай, види го. Пицичка. Я може тук да го дигнем, да. Гледате ли? Има на златни рацички. Тук се пече и другата. Може да го дадем и тук. Айде. Мъци. Ако ли те сака много? Ако ли се сакаме двоите са много? Да. Има надпревързай. Да. Сакам те.